Заради некачествени ремонти и лошо поддържани улици, кметът на София Йорданка Фандъкова е взела решение да разтрогне договорите за три обекта с фирмите изпълнители. Основният е този на булевар Чипченски проход, а другите два са за текущи поддръжки на вече извършени рехабилитации. Прекратяваме договора с пътища и съоръжения за доизграждането, т.е. продължава на реконструкцията на булевар Чипченски проход от Искърско шосе до булевар Христофор Колумб. Ще обявим нова процедура и ще бъде избрана нова фирма. Разбира се, всички санкции си остават. Фандъкова припомни, че София е разделена на 6 зони, в които работят 6 различни фирми. В договорите на изпълнителите е заложено и поддържането на ремонтираните булеварди и тротуари. В същите тези договори е упоменато, че след налагането на определен брой санкции следва прекратяване на контрактите. За двете фирми, които са в най-лошо изпълнение за тази година, за съжаление не е съвпадение. Едната от тях е отново пътища и съоръжения, която поддържа едната зона, и другата е пътностроителна техника. Тези два договора разваляме в момента, като искам да предупредя всички останали фирми, че те също имат неизпълнения. Следи се много внимателно и от надзора, и от колегите от дирекцията, така че този процес ще продължи до тогава, до когато е необходимо. До края на седмицата се очаква и решението на Министерството на културата за ремонта на булевар Дондуков. Дали настилката ще бъде асфалтова или ще се полагат павета?